Здравейте! Това е следващия ниво. И на тема дирекшенърството. Сега тя ще ни обясни какво всъщност е дирекшенър. Това да си дирекшенър е нещо много голямо и много силно. Дирекшенър е човек, който подкрепя идолите си на 100% и е безрезервно от тях. Човек, който не го интересува какво правят те, дали се дрогират, дали пият непрекъснато. Човек, който е истински дирекшенър, ще бъде до тях на всеки ден и каквото и да става, независимо от всичко, дирекшенър ще бъде винаги до One Direction. Да. Дирекшенърите не са хората, които имат всички тяхни тениски, бижута, лепят 10 000 плакати по стените си. Дирекшенърите са хората, които обичат One Direction заради това. Не можах да се държи. Добре, няма да има.